Ами, книгата беше представена януари месец 2014. Сега сме април, тази година и 3 месеца. И вече си награден с наградата на Шумен за изкуство и култура в раздела литература. Това е първа такава награда ли ти или имаш още една подобна? Имам още една така, която взех през 2007. Ако мога да уточня, все още не съм награден. Би трябвало да ми я връчат тая награда, тогава бих се почувствал. Коя те изненада повече и коя има по-голямо значение за теб като автор? Първата или втората награда? Вече не си спомням усещанията, които имах през 2007. Помня, че ми беше хубаво, разбира се. Сега не мога да кажа, че съм силно изненадан, поради простата причина, че конкуренцията през 2014 не беше голяма, но все пак наградата ми носи някаква радост и удовлетворение. А останаха ли пишещи хора в Североизточна България или мигрираха повечето от тях към столиците и другите икономически по-притегателни центрове на страната? Ами, не мога да преценя. Доста хора, които се занимават с литература, избягаха от Шумен. Хубавото и радостното е, че за сметка на това виждам, че идват нови поколения, от които вече се открояват хора, клонящи към този вид изкуство. И понеже когато се заговори за поколения в множествено число, това означава, че може би говорещият е изминал един път от младостта към друга фаза на живота и от названието млади към названието стари. На къде се усещаш ти по този път, който като че ли е вектор с една посока? Ами отдавна излязах от графата млади поети. От друга страна, се сещам веднага за клишето, че човек е на толкова, на колкото се чувства. Смятам, че остаряването, старостта е свързана с вид умора и вид апатия. Апатия, която съсипва желанието да твориш. И смятам, че след като все още имам желанието да го правя, не мога да кажа, че съм стар. А какво те задържа те пък в Шумен и в това културно пространство? Ами тук се реализирах. Тук е семейството ми, тук е дома ми, работата ми. Такива битови неща. Къде са ти книгите и местиш ли ги заедно с теб, когато сменяш къщите, апартаментите? Мести ги, то е свързано с едно кашониране, с едно преподреждане. Понякога е свързано с откриване на много забравена книга, което е радост. Свързано е с откриване на книга, която съм си помислил в някакъв момент, че по един или друг начин е изчезнала. Към момента, да си призная, книжното ми пространство е доста малко. Просто домът ми не позволява по-големи обеми, къде да съхранявам книги, което ме принуждава някои книжни тела, които смятам, че няма да ми потребят скоро, да са наврени в кашони по разни библиотеки, а не библиотеки, а шкафове. Спасение ли е в това отношение четенето от дигитален носител, от монитор или пък от някакво четящо устройство? Значи покрай мене все повече хора четат примерно от таблетите си, от телефоните си, включително и много и мои преки близки. Аз все още някак не съм привлечен от това нещо. Предпочитам да се разтворя книгата и да се остана сам с нея. Това по линия на четенето, по линия на писането, как пишеш на компютър, на смартфон, на ръка или? На каквото ми падне и както ми падне. На цървул също. На цървул, на партенка. Скоро прочетах една смешна книга, където един пътуващ индиец, пътуващ в нелегално в самолет, написа новела на ризата си. И аз си помислих, че никога не съм писал на риза и може би трябва да се опитам някой ден.